Фиче, искам да кажеш, нали си готов за новия сезон или още ти се почива? Свърши времето за почивка. Време е да влизаме в новия сезон. Ще изненада за противника дали сме готови. Има още малко време, така че... Добре. Има ли съотборник, който дига настроението на винаги за тебе? Съотборника ми, това си ти. Рипсваш ни на тренировки, че си контузен, така знаем всички. Ще мине. Очаквам те в зимната пауза да показваме на момчетата техника малко и на бюро как се играе. На бюро е най-хубаво. Имаш ли любим момент от миналия сезон, асистенция, гол, нещо, което ти е останало в главата? И много са любимите моменти. Повечето може би са извън терена, след като се събирахме вечер след мачове, когато сме заедно е най-хубаво. Също така имахме хубави победи срещу Ревски, Дикси, с Черно море направих хубав матч. Доста голове вкарах, доста асистенции. Силен сезон. За мен и последните мачове бях силни за целия отбор. Добре, благодаря ти. Благодаря.